Става нашата ситуация са безкрайни. Ставаме по-зле от... не от свинете ни, от не знам от кой. Няма как да се случат нещата... Слушам те, слушам те. Слушам те, да. Ицо, спокойно. Чули? Свали фанелката и си тръгваш. Няма да носиш фанелка на Левски, разбрали, бе. Няма и то, бе. Няма да носиш фанелка на Левски, бе. Защото това бързо.